Значи най-често делфините се погребват от общината. Представител на общината идва, с багер се взимат делфини, се погребва някъде отзаде. По принцип би трябвало да се изгарят, но единственото възможно средство това да стане се намира във Варна. Оттам трябва да дойдат до тук, да го вземат животното, което тези разходи никой не ги прави и не може да си ги позволи. Значи на това място заравят тези делфини, които морето ги изхвърли. Тук отпред? Да, става дума. Тук беше заровен делфин от миналата година. След 70 часа беше изровен, за да му се направи аутопсия, която установи, че се бил удавил или се самоудушил или не знам нещо подобно беха измислили. А там е заровен сега делфина, който е преди 2 седмици изплува. Който пак го заровиха и го отровиха, за да могат да му направят оглед. Миналата година бяха 25 делфина, които значи, последния пак, който изплува, беше по наша преценка застрелян. Личаха си отвори, дълбоки отвори, по два от тях имаше нагар, значи от упор някой стрелял в делфина. Значи, представете си, ние сме видели 25 делфина миналата година, че са изплували. Само този имаше ясни белези, че е имал насилие върху него. Помните ли колко до сега делфини сте видели тук на брега? Аз лично съм видял около 20. Става дума мъртви делфини. Значи при тези, за да не се занимаваме с цялата тази глупост, това е някакъв път, значи да се обавим на 112, да чакаме полиция, която не идва, след това да чакаме РИОСВ, които нямат пари за гориво или за не знам, за да дойдат от Бургас, а след това не знам кой да чакаме, нали, да минат 3 денонощи в очакване, и ако не кажем на медиите, нали, те никога няма да се появят. Затова по бързата процедура, ние в момента, в който се намерят някакви делфини, които нямат белези от насилие, от човешко присъствие, значи ние на самия плаж, отзаде в пясъка, се изкопава гроб и се поставя делфина и се зарива. Така поне ще си е погребан на там, където си е живял и поне няма да мине по целия този ад на бездействието на тези институции, които трябва нещо да направят. Но някой наказан? Няма абсолютно никой наказан. Значи тук хората, значи на това място и може би навсякъде по морето, хората си мислят, че делфините са риби. Те мислят, че това са някакви риби. В повечето случаи тези риби са врагове, защото им късат мрежите, ядат им рибата, популацията им била много голяма и така нататък, което са пълни спекулации. Аз от 15 години съм на плажа, значи делфините са си, както всяка година, такъв им е броя. Даже има едни и същи делфини, които посещават мястото, нали, даже ги познаваме повечето, които са. И така нататък.